За трети път включваме. Дано този път да стане работата. Че всеки път си такова. Внимавайте, че някой път може така да отхвъркне. Така. Много кофти, бе. До сега мислех, че записвам, то чак сега записвам. Няма да мога да си видя грешките. Няма да мога да си видя грешките. Тук много пъти вече е падало, удрял се. Това е само за половин час. Съжаление, нямам хубава дървена. Имах една от пелече, ама и тя бързо и се разказва играта. Внимайте да не се порежете по сериозни тук ножовете, моите уж не са, ама... Доста забавление. Ето. Това, което след трети път го записвам при малко за състезание, трябва трите да са в радиус около 10 и е много добре. Иначе на всяко разстояние трябва поне един от ножовете да влезе вътре в кръгчетата. Те са 3 кръгчета. Ето, те са 3 кръгчета. Ето, това. Стелеопора, колко е дебел тук. Кашона, нормално дебел. Но удоволствието, което получаваш, то е лек адреналин, който ако сте свикнали, ако някакви бойни спортове, ако си има някакъв по-забързан живот и по-такова. Иначе се почва от най-близко, около 50 см, крачка назад. Падна, защото хоп.
Така, и още крачка назад. И то това на мен ми е и най-доброто. 2 метра. Повече от 2 метра. Получава се, но се чуда повече на късмет или на способности. Ето ще пробваме от по-отзад с един друг доста нестандартен захват. Погледнете това за какво става въпрос. Погледнете. Това чак проби, гръзка се го. Чак тук влезе. А това на нова дупка, докъде е влезнало. Казвам, не е дърво, защото то не че някой ще го гледа, но всички ще почнат да се смеят. Дришло, лайнар, какво показваш, не знам си какво и така нататък. Като не можеш, вие ако можете повече покажете. За 3 месеца по 1 час на ден, даже по по-малко, толкова. Сега като почне лятото, ще бъде по-друго. А и аз го открих това хоби края на миналото лято, няма време да си изготвя такова хубава дървена и подръчни някакви, каквито може. Ето го този нестандартен захват. Двата пръста отворени между тях и то е тук. По принцип повечето правят ноуспин с така, търсят центъра, баласт, така. И от тук е за най-близко, тук е за средно, долу е за по-далечно. Я да пробвам от по-далечно с по-долен захват. Еми не. За сега повече от 2 метра не мога. А тук са 5. Може би малко по-нагоре ще пробваме. Наобратно. Добре. Между другото няма смисъл какво да ходите директно от, примерно свикнете от 50 сантима или от 1 метър, метър и половина, 2 и после да отидете на 5. Увеличава се с крачка. Или докато не станеш много добър на това разстояние, само с крачка назад. Може е така за забавление да пробвате да отидете на 5-7 метра. То това са 5, 7, 10. На някои състезания има и 13. Оттам нататък вече почват рекорди. Тук ми ще се развъртя паракорда. Уж го бях стегал. Толкова съм го изтегнал. Значи. На това махаме паракорда. То няма смисъл от него вече. И почваме. Оп. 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 Не се изсилвайте. Ножът трябва сам да изхвърчи.
Не трябва вие да го пратите. До някъде вие вашето движение, оттам нататък го пускате и той трябва да се изправи сам. Бре. Добре. За сега толкова. Не съм кой знае